Мой гост е Осман Октай, политически анализатор, бивш заместник-председател на Движението за права и свободи. Интересно става. И става интересно тези, които имаха отношение към рухването на КТБ и разграбването на КТБ, като че ли има нервност в отбора и започват да си прехвърлят топката. Иначе не разбирам защо Цацаров ще дава къл на Бойко Борисов и ще се опитат по този начин, както събеседника ви каза, преди Бойко Борисов се опита да се дистанцира от Цеко Минев, сега прокурора се опитва да се дистанцира. Явно, както се случва в криминалните филмове, оберат някоя банка и накрая почват да стават врагове. Така че аз съм съгласен с вашия въпрос. Прокурора, вместо да си гледа работа, да повдига обвинение за извършените нарушения и да търси отговорност. Кой по този начин е облагодетелствал с тези договори, иски федерацията и концесионния договор, за който договор са говори от години. Така че аз мисля, че вкупом са престъпниците. На какво се дължи тази изнервеност? Изнервен... Владислав Панев и мнозина има връзка с желанието на България да влезе в ERM2, значи, което би било историческо решение, но там е... Както... Запада каза, трябва да изчистите банките си и да влезе в банковия съюз. Не само това. Според мен знаете, че на дневен ред е избора на главен прокурор на Европа за проследяването на финансовите операции в страните членки на Евросъюза, особено за изразходването на евросредства. Освен това, тази нервност е и след идването на главния прокурор на Америка в София, с различни случаи на разследване около КТБ и други банки в страната. Точно така. Така че дори самото поведение, колкото да се прави опит за контактите на Бойко Борисов и в Турция, и в Москва, и с прегръдките с евролидерите, във всеки случай, познавайки менталитета на Бойко Борисов, показва, че той във вътрешен план е изключително нервен, а във външен план е изключително слугинажен. Просто се хвърля в прегръдките на чуждите лидери. Сега, аз ви предлагам да чуете какво каза съпредседателя на Демократична България днес на пресконференция Христо Иванов по повод този скандал с Юлени и плановете на Бойко Борисов, тъй като Иванов употребява терминът гнили ябълки. Да ви припомня, че този термин беше използван първо от американския посланник в София Джон Байерли през далечната 2005 година по повод на проблемните банки с български собственици. След това значението на термина гнили ябълки беше разширено от посланник в София Ксавие Лапердо Кабан по повод корумпираните магистрати. Чуйте Иванов. Господин Борисов няма да иска по негово време да гърмят гнили ябълки от напреднала ферментация. Сигурен съм, че ще поиска да прехвърли това удоволствие на Корнели Нинова, но това също така ще бъде ключов аргумент за неговата кандидатура за президент след няколко години. В този смисъл, от гледна точка на тази логика, очаквам той да намери начин да слезе от властта някъде около януари месец. Единственото обяснение за неговото челобитнина в Москва беше опит да се осигури, когато слезе на властта, гаранции геополитически, че няма да го вкарат в затвора, за да може да се кандидатира за президент. Това е така една малка пречка, която не могла да възникне. И за това търча пред Путин по този унизителен начин, защото няма нито икономическа, нито политическа логика в това да завиеш толкова рязко към Москва. Има единствено логиката на личното оцеляване, да не се случи по 13-та година. Защото 13-та година свърши добре за господин Борисов, но почна зле, щеше да влиза в затвора. Въпросът сега е да свърши също толкова добре, но да не почва зле с този риск. Съгласен ли сте с Христо Иванов? В затвора никой няма да влезе. Не искам да предсказвам други възможности, но аз нашегавах един сайт в Rock News преди, когато Бойко Борисов за 24 май отиде при папата на Георгиевден, отиде на Атон. Казах, че се готви
да става монах. Го казах на шега. Значи Бойко Борисов вече свикна да, когато е критична ситуацията, да абдикира от властта. Видяхте какво стана преди няколко дена със социалния министър. Той до такава степен си изпусна нервите с тези палаткови лагери, с тези инвалиди и в цяла България. Родителите на родителите, с... Нещо, което още повече, че той влезе в, този проблем с иронията, как му се плачело, като видял жената, която напуска България. Всичко това говори за и репликата, която каза да ми се махат от главата. Нали? Решете им проблема да ми се махат от главата. На всички е ясно едно. И не случайно социалният министър си подаде оставката и не случайно дори опозицията и други организации застанаха зад него, за да ударят самия Бойко Борисов. Защото Бойко Борисов с начина си на управление връзва ръцете на абсолютно всички. Дори за едни лъвчета от Разград, той трябва да се произнесе. Господин Олтрай, какво означава? Искате това да кажете, значи, че... Това значи, че... Защото Иванов, Христо Иванов казва след нова година. Аз мисля, че по-рано, след председателството, той ще използва този трамплин на международните си контакти и ще отиде по-рано на пресрочни избори. Не знам дали видяхте днеска около сблъсъка на Симеонов с министъра на туризма Ангелкова. Той каза, може и да съм министър. Всичко това говори за напрежение, както в коалицията, така наречени патриоти, помежду им те не си говорят, така и изнервеността на Бойко Борисов говори, че той за пореден път ще търси повод да абдикира от властта. По всяка да вероятност... абдикира обаче, за да се върне отново. Отново защото да се върне на от друга власт. Страна пък Корнелия Нинова иска вот на недоверие. Много интересна ролята на президента Радев. Значи, при всички случаи БСП не са алтернатива и не са. Няма и как да дойдат на власт. Защото колкото има отвращение и негативни настроения за управлението на Бойко Борисов вече в трети мандат на автопилоти без властие, той се оправдава с всички. Министри, други, все едно не знаел какво става в държавата. Това вече говори лошо за министър-председателя, която иззе. Аз съм съгласен дори с репликата на президента, че ние не сме и парламентарна република, сме премиерска република. Всичко това говори, че БСП няма как с тежките си проблеми в тяхното пространство да се върнат на власт. Аз определено смятам, че гражданската енергия ще припознае по някакъв начин алтернатива есента и зимата, и търсейки нов политически проект. Какво на президента Радев? Не казвам нищо. Просто помните ли как 3 милиона и половина избиратели гласуваха за референдума на Слави, без да казвам, че Слави ще бъде това, само в знак на протест срещу статуквото. Възможно ли е отново да се повтори, да наречем магията, други биха казали измамата, НДСВ? Да, от никъде това да се... имам предвид. От никъде, и аз има и симптоми, във вашето студио преди време бях казал, че зад кулисието се е размърдало, дори случая с поведението на главният прокурор, прехвърляйки топката на Бойко Борисов, зад кулисието започва да подготвя една такава ситуация. И не случайно определени такива личности обикалят всички студия на телевизията. Хора като Джан Баски, като евродепутат, хора като... Значи, не казвам, че той ще бъде, но... Кои други хора? Има такива симптоми в политическото пространство, където ще се изведат на преден план. И всичко това възможно ли е да стане до есента? Върху путинизма, върху... Вие не виждате ли едно тревожно явление? Целият български парламент стана путинистски парламент. Не е така. Не е така. Кои? ДПС гласуваха против. Значи, ДПС, винаги съм коментирал, съжалявам, че аз трябва да коментирам по този начин. Когато те видят, че всички са против една ситуация, те са за тая ситуация, за да изпъкнат с определена позиция. Имам предвид, примерно, години наред, да. Ние 91-а година
като съставихме правителство на Филип Димитров, едно изрично условие имахме на Централния съвет решение. Забрана на БКП и БСП. Е, 10 месеца след това Доган ги вкара във властта през задната врата с Беров. Значи, винаги има такова поведение. После, закона за досиетата. Уж са за разкриване на досиетата. Защото те залъгват избирателите през цялото време, че са про НАТО, про Европа, про демократи, най-демократи и така нататък. Но във всеки случай, ако примерно помните ли след свалянето на самолета от Анкара, декларацията на Доган, за какво отрязаха главата на Лютви Местан. Беше, не, така. Това е ясно и да във сарайте на Коледа винаги се говори за Русия. Доган винаги е бил... Добре, да се върнем. Имаме 4 минути, искам да говорите и за Турция. Какво казвате, че притеснително е пропутинското мнозинство в българския парламент? Изцяло. И цялата пропаганда върви в тази насока и нещо, което е тревожно и поставя в изключително изгодна ситуация България пред нашите партньори в НАТО. Много интересно. И Евросъюз. Ние по-късно ще говорим с посланника Трухаров. Много интересно какво ще каже утре президента Радев на македонския си колега Иванов, когото приема в София, защото Москва е много недоволна от това развитие с името на Македония, защото това пък отваря вратите към Европейския съюз и НАТО на Македония. Но това е в скоби. Какво става в Турция? Аз казах, възможно ли е цунами на избирателите? Вие гледате редовно телевизията, турската. Следа с тревожност всичко това, което се случва преди и по време на кампанията. След 10 дена Турция има избори. Тези избори са ключово важни не само за Турция, не само за Балканите и региона, но почти за целия свят. Така както всички следяха събитията от срещата на севернокорейския лидер с Тръмп в Сингапур, абсолютно по същия начин ще се следят изборите на 24-ти в Турция. Ердоган и Бинали, управляващите са много изнервени. Още повече, че от 6-те кандидати, 4 кандидати изцяло са концентрирали своите опорни точки да нападат и да разобличават управлението на Ердоган. Обаче на първо място са Мерал Акшенер. Акшенер прави много силна кампания. Те са, явно с Мухарем Инже са си разпределили ролите. Единия да концентрира, понеже е много кратък срока за предизборна кампания, и те, понеже са в коалиция за парламента. И по този начин са коалиционни партньори всъщност. И какво още си една партия. Ролите? Като кампания, пропаганда сред избирателите. Тя говори за определени сектори, за семейството, за младежите, за децата, за такива чувствителни теми, докато Индже говори за други теми и не се препокрива. И е много интересно, че е изнервен Ердоган, защото обвинява Акшенер, че е била гюленистка, едва ли не, а пък, че Индже се виждал с лидера на кюрдската партия в затвора в Одрин. Значи, Индже отиде на посещение при Демиртаж. Той още няма присъда, но е кандидат за президент. И неговите екипи провеждат негова кампания. Днеска на митинг в Трабзон Ердоган директно го обвини за главатар на терористите. Кого? Демирташ. Не. И Индже, който претендира да става президент, е отишъл при главатаря на терористите. И не може такъв човек да бъде кандидат президент като Демирташ. Как така има повдигнато обвинение, а пък той е кандидат президент. Това, вика, трябва веднага да го решим. Не трябва да е така. Тъй като съм ви дал много хладилници, да, гласувайте за мен. Това ви казва Ердоган. Значи, изключително е напрегната ситуацията и аз като 11 години бях шеф на предизборен щаб на ДПС, знам настроенията в площадите, кога административно са напълнени и кога емоционално са с граждани. И за първи път гражданите на Турция използват негативната си енергия срещу управляващите в митингите на Индже и на Мерал Акшенер. Нещо повече, в Турция, за разлика дори от България, с риск да ми се обидат много наши граждани, има изключително висока култура на парламентаризъм, парламентарна демокрация, свързана с името на Кемал Ататюрк.
И за това ли очаквате, трябва да завършим? И за очаквате това... ли наистина това, което някои казват цунами на 24-ти юни? Аз очаквам да има балотаж и всички опозиционни гласове да се обединят в полза на опозицията, опозиционния лидер. И не случайно Ердоган във всички митинги само Инджи атакува, защото най-много се страхува от този кандидат за балотаж. Много ви благодаря, Усман Октай.